Oh yeah. Daha açılsın pıstık kıtı. Pesele şey para zanam. Şey çukam şey pıkarı posle. Kendine epey posle. Ama çisi no grube no grubu mu çukış. No grubu mu karvaş poye kiçku bulima. Ne ama bulitika. Asam ki bilal pari mayka çişeyi bu pıstakım. Şişeyi mi interesuo. Poye Том си дава дупен слушал, пелаш майка, че е курва и така. Просто обяснявам как се държа с тях. Чукам си ги, въобще е много ме е хубаво. Мен е хубаво. Кура, те се охкат там, аз им гъча. Като звяр с пълна мощност. Те се охкат там, боли после. А, много си груб. А, много груба е беше. Боли ма дупен, стима. Като боли, мене кому интересува. Важното мен е хубаво на кура. Значи, аз се съпаля, но с моята с моите сантиметри. 19 сантиметра ме кура, аз съм казал до целия свят, не само на криптока. Мерил съм си го с сантиметра, който се мерих едно време бицепсите, колко са големи. Мерих 19 сантиметра ме на дървен, аз паднал не съм си го мерил. Но аз паднал няма смисъл, на дървен. Ти че не е важно да ти е много голям, аз не искам да ме 3 сам. Важно да знаеш как да го използваш и как да се клачеш. Аз винаги бързо го бутам на момичета, бързо го бутам, много бързо. Направо даже по някой път, като се видя кръста, като парчи направо, все едно фурия ни, аз не мога да вярвам къде да изкарвам тази бързина и тази дерзкост, когато ги чукам. Озверявам се по някакво време, защото става хубаво много. Дай, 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 набираме някакси. И те, те се побъркат момичетата после. После много грубо, няма ти дам. И така нататък, че ми дрисо, аз съм ти платил, но кога направи, така ми е хубаво. Бързо ми харесва, че бъркам. Грубо ми харесва, че бъркам. Стърпиш. Бал съм ти майката.